7 без 15. Ето така. Това петно е чиста вода в средата. Чиста дунавска вода, заобиколена от различни горива и мизерии. Седем без 20 сутринта. Мириши адски много. И ако се вижда дъгата във водата. Ето. Ето я. Седем без 20, както казах. Ето. Мириши уникално. Да използваме коронавирус, да схвърляме буклуците. Това е петната. Петната. Ето ги. Ето така. Минават си. Седем без 20 и мириш много хубаво. Ето. Ето го катемето. Тегра ли, мигра ли, екъде.